Здравейте, как бихте коментирали европроектите, които са реализирани в община Мирково? Добре, така за Чинайзер Дълногорска, който беше три мандата в кмет на Плевен, пред кмет на Сиско. И показва, че можем да кажем колко печели от всеки жител на Мирково от присъединяването на България. Знаете, го изчисли 20 милиона проекти, 1200 жители. Значи, колко наедаме? За само място е около 18 000 на човека населението, а за общината е по около 7-8 хиляди, което показва, че те са на първо място в България и са шампионата на България по усвояване на еврофондове. Право на госпожа Йотина. Да, всичко всъщност стига до това, че държава се прави с хора. Браво на кмета, който си е. Искате да кажете, че ако и другите общини в България и по принцип на национално ниво се освояваха по този начин еврофондовете, както виждаме от тези табели, че всяка една от тези табели е освоена сума по еврофондове, тогава може би и България щеше да изглежда подобно на село Мирково? Да. И всъщност всичко е с това да направиш избор. В Мирково сме направили правилния избор с кмета, който се избрали. И затова и на реформаторския блок, това, което ние призоваваме, ще гласуват номер 10 и хората да направят правилния избор. Благодаря ви.